Кандидатурата на Красимир Влахов за конституционен съдия от квотата на парламента е единствена. Както е по правилник, той провежда срещи с всички парламентарно представени групи. Днес беше ред за среща с депутати от ДПС и Воля. Ние сме много доволни от проведената среща и от позициите, които ги чухме, изразени от господин Влахов. Но все пак парламентарната група ще се съберем, ще заседаваме и ще вземем решение. Към днешна дата на база на професионалния му път, на неговото възпитание и изучване като човек, ние така с чиста съвест ще подкрепим тази кандидатура. Кандидатурата на Влахов е обсъдена с лидерите от Обединени патриоти Красимир Каракачанов, Валери Симеонов и Волен Сидеров, а след изразената подкрепа и от опозицията, управляващото мнозинство не очаква драматични обрати. Той имаше среща с нашата парламентарна група вече. Господин Влахов има нашата подкрепа. Подкрепа от Обединени патриоти, знам, че от ГЕРБ, така че смятам, че неговата кандидатура няма да има проблем. На всеки 3 години приключва 9-годишния мандат на 4 от съдиите в 12-членния Конституционен съд, което налага изборът на нови членове. На 12 ноември приключва мандатът на Румен Ненков и Стефка Стоева от квотата на съдебната власт, на Кети Маркова от квотата на президента и на Цецка Цанкова от парламентарната квота. Кандидатурата на Красимир Влахов ще бъде гласувана от депутатите в петък.